входа. Така. Това е входа на пещерата. Дай малко. А, свети, окей, да. Това е входа на пещерата. И отново влизаме. Така. Отдясно, да, със сменено оборудване. Отдясно има някакъв отвор, който явно е пак от реката на, на водата е направил отвора. Е скалата. Да. Си направил място за преминаване. Да. И то е само това. Така. Така. А тук аз това го снимах като идвах на, на съвръщах. Има ли този камък? Кой? Горе, мисля, че не си. Този? Спая животно. А. Явиш, как са разбирали да. Камъките. И този да. Камък рано или късно ще падне. Да. Иш... Аз ги снимах. Да. Е, тук като идвах насам и ги снимах, да. Защото има един от... А, влиза в два, светлина. И ще паднат някога време. Просто е въпрос на време да паднат, защото ще нищо не ги държи. Да. Така. А, защото... да. Но... И оттам влиза светлина горе. Има да, аз го... аз така го снимах това, като се връщах. Така. Тук... По същия начин има разни отвори. За да влиза въздух. А, да. И то затова всичко е толкова сухо. Няма влага. Така. Сега. Оп. Тук става тясна пещерата. Да, само че не виси. Сега, тук се навеждаме много сериозно. Да. Така, отясно има някакво пак такова отворче, което водата си е направила. Оп. Тук става много дълбоко, мен не е страх обаче. Ами да, ама тук да. Става тясно и оттам тук вече... става тясно, после се разширява, да. Става високо обаче, аз страдам от клаустрофобия. Така ли? Да. И аз леко. Аз не желая да продължа. Ама то няма може и... може би някой друг да дойде. Той няма и такова... ох! Няма и как да стигнем до там. Що става много? Много по-надолу отиваме. Той е за слаб човек и не, не само. И не е ясно дали може да се примине, може да е много странно надолу. Да, да, точно това има предвид, че е много дълбоко. Дълбоко е, не е ясно. Много е надълбоко. Къде? Даже аз ще приближавам... леко за това. Приближаваме има една голяма такова пайжина. Много голяма пайжина. Ама не е ясно колко е дълбок. И аз приближавам камерата. Главата ще се дръпиш. Така, да се види колко е дълбоко. Но не мога да влезна и аз нататък. Това е отляво. Тук. Така, едно отворче и се връщаме, защото е много опасно. Прекалено опасно, затова... и не е ясно какво е мъкъл. Да. Чак, мен ме е страх вече. Но, тук има нещо интересно, като... а, така, тук също има нещо много интересно, което влиза, стои като, като изглежда... тук има пръс. Да. И това предполага, че тази пръс идва отвън и водата я носи и я наслагва по камъните и по тунела. Но той там почти се затваря. Да, което това е невъзможно да се влезе тук. Тук не може да се влезе по никакъв начин. Да, невъзможно е, но... тук малко по-наляво от, тази, от този отвор има един отвор, който е така сравнително по-широк, но който евентуално нисък. Може да се, да се влезе с, през него, но трябва да се лази. Трябва да се
лаза, трябва да. Да, трябва да се лази и изглежда като точно пещерня, такива. Ела да ги видиш. Ела да видиш, не съм аз святкам с това. О, да, там има зала. Зала някаква, да. Там има зала, но те много трудно са, те само с лазене са влизали вътре. Ако е ползвана за някакви такива обреди, ритуали и така нататък, да. Много трудно се е влизало. Да. И те по принцип, нали, казват като за църквите явно и пещерите, или това църквите са взаимствали от пещерите. За да влезеш в църква, трябва да се наведеш един вид да се поклониш на Господ. Да. Така, връщаме се обратно и тук по същия... А, не, това видяхме ли го тук? Да. Да. Това е пръста, която е да. Носена от вън. Тук по същия начин продължава една пръст, която е от... идва отвънка. И от тук вече излизаме от пещерата. И филмчето приключи! Снимай малко хората и после начни много горе. А това е... Покажи Илия как приказва. Я, падам! Голяма проводна. Част беше запазена, друг не знам дали има запазен, не съм открил. Бях го обявил на времето на Университетски факултет Камбан, който се интересува, нали, пише нещо в този въпрос, да дойде да ползваш, му го дам. Но те само идваха да го откупуват, а не се продава. Здравейте! Да, чакай, че падам. Аз имам няма да вляза сега. Искаш ли да влезеш? Аз... Да влезем. Да, прожектора. Не, аз с моя фотоапарат, ако сме да видиш прожектора. След, дайди, бе. Трябва ли камерката? Влез, интересно е. То не може да кой знае.